Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето основните теми до 20 часа. В Брюксел НАТО започна критично важна среща на върха, за която Тръмп казва, че ще му бъде по-трудна от предстоящите в понеделник разговори с Путин. Трудна, защото съюзниците, включително България, не отделят 2% от брутния вътрешен продукт за отбрана. И за да е ударно началото на тази среща на високо равнище, Тръмп зашемети своите събеседници, като поиска страните от НАТО да отделят, забележете, вече 4% за армията си. Това беше съобщено от президента Радев, който е там. Освен това, американският президент каза нещо, което трябва да бъде добре чуто и в София, че Германия е газова заложница на Русия. Същевременно Гърция изгони 4 руски дипломати заради намеса в политиката и вътрешната политика и по отношение на Македония. Македония, която получи днес официално покана за членство в НАТО. Тези две теми, Германия и Гърция, те са свързани с Кремъл, се проектират на фона на огромен скандал в България. Приемането от парламента на закон, който е свързан с горивата и обслужва руската фирма Лукойл Нефтохим. Днес малките търговци и превозвачите на горива блокираха за 2 часа границата с Турция при капитан Андреево в знак на протест срещу закона за горивата, който беше почти изцяло прият в парламента. Този закон те определят като смъртоносен за техния бизнес. Единствено Валери Симеонов обвини в лъжа Волен Сидеров и каза, че не само ще гласува срещу закона, но и че ще сезира Европейската комисия, защото законът е явно лобистки в полза на големите играчи на пазара, водени, казах ви, от Лукойл Нефтохим. Господин доцент Стойчев, всичко това, което се разиграва днес, става въпреки отрицателната позиция на финансовото министерство в закона. Това министерство, финансовото министерство, предупреждава, че при един предишен такъв опит, който беше направен, Европейската комисия реагира, защото се удрят фундаментите на Европейския съюз. И въпреки това се гласува ГЕРБ, БСП, ДПС. Знак за какво е това? Ами може би е знак за това, което днес коментирахме с моя колега криминолози, с които установихме, че вече става криминолози, които вече установяваме, че е налично нов тип организирана престъпност вътре в държавната администрация, която използва тези нови регулации, за да осъществява рекет над особено от малки играчи на пазара, но и някои от големите. Има няколко емблематични примери в това отношение. Мисля се, че и тези закони, директно свързани с горивата, са точно стъпка в тази насока. Тези регулации позволяват на държавата да използва своите административни функции, за да рекетира тези бизнеси. Мой гост е политологът, доцент доктор Стойчо Стойчев, преподавател в Софийския университет. Ще говорим освен за лобизма и за това какво идва на българската политическа сцена след европредседателството, а иначе в по-общ план след мондиала и след летните отпуски. От българските важни теми има една, за която и вече дума не се чува в коридорите на властта. Темата за съдебната реформа. Има ли общ знаменател между отстраняването на емблематичната в Румъния Лаура Кьовеши, която ръководеше антикорупционната прокуратура? Има ли общо между настъплението срещу независимостта на съда в Полша и потъването в забрава на реформите в българската темида? Затова говорихме в Денят в 13 с Иван Брегов, анализатор по съдебните теми в Института за пазарна икономика. Конкретно той коментира избора на нов заместник главен прокурор, поредната промяна в начина на пенсионирането на съдиите, отказа от реформи в административното правосъдие и това е интересно, евентуалните промени в ГПК, които вероятно ще разбият монопола на няколко адвокатски кантори при делата за обезщетенията при пътни произшествия. От важните теми трябва да отбележа, че според Reuters България вече е изпратила писмото до финансовите министри на страните от еврозоната, с което София изразява желанието си да се присъедини към ERM2 и към Банковия съюз. Желанието на България ще бъде обсъдено утре на заседанието на министрите от еврогрупата. На това заседание, забележете, дори може да бъде определена датата за присъединяване на България към чакалнята на еврозоната.
Темата ще коментираме утре в денят в 13, а иначе има развитие и по световно важни бизнес теми. Тази нощ Съединените щати обявиха, че вдигат мизата в митническия си покер с Китай. В отговор на контрамерките на Пекин срещу първата вълна американски мита, сега Вашингтон ще наложат на Китай от септември нови мита от по 10% върху стоки за 200 милиарда долара. Последиците от тази разгаряща се търговска война могат да бъдат видяни, например, в понижаването на германския индекс Джуи. Освен това, много важната новина е от днес, че турските доларови държавни ценни книжа продължиха да поевтиняват, след като стана известно, че дефицитът по текущата сметка на платежния баланс на Турция се увеличил повече от очакваното. Какво става, господин Бандилов? Турската лира спрямо еврото е 5,65, а спрямо долара в този момент е закована на 4,82. Истанбулската борса, която спадна днес с 5,18%, което говори общо взето за тотална липса на доверие в финансовата система и няма как да бъде по-различно, след като самия господин Ердоган пред Bloomberg, голяма медия, съобщи, че иска той едва ли не да поеме позицията на централен гуверньор, назначи зет си за министър на финансите и още повече, че заради това назначаване трябваше да оттегли Мехмед Шишмек, който беше най-изключително уважаван от инвеститорите фигура и може би не от малкото, които предизвикваше доверие в тях. Не знам, мисля, че има проблеми и тази инфлация ще бъде трудно спираща от тук. Освен това, банковите котировки са били най-пострадали днес на Истанбулската борса. Няма как да е по-различно, защото пак опираме въпроса до доверието в независимостта на банковата система, която знаеш, че няма как да се движи според заръките или най-малкото настроението на всеки политик, който е на власт. Помниш ли как той непрекъсно искаше да се намалят лихвените проценти, да се намалят независимо от появата на инфлация. Централната банка нямаше как да реагира заради тези вербални намеси. И какво сега? Ще турците, обикновените турци ще платят? Затова Ердоган извади и стегли изборите. Вече инфлацията е около 16%, съдейки последните данни. Мисля, че това говори много. Много жалко за тези, които са стеглили, особено големите енергийни компании, днес като панатния анализ, които през 2010 са стеглили много големи кредити на долари. Добре. Ще говорим подробно за всичко това с моя гост, финансиста Павел Бандилов. Впрочем, един от големите, като говорим за търговската митническа война, един от големите нерешени проблеми между Съединените щати и Китай е трансферът на технологии, дори кражбите от китайците в IT сектора. Но днес е историческа дата за този IT сектор. Сякаш вчера беше юли 2008 година, когато Стив Джобс обяви появата на App Store, виртуалния магазин на Apple за приложения за смартфоните, след това Google го последва със своя Google Play. Но така или иначе, както говорихме в Денят в 13 от Франкфурт с IT специалиста Боян Юруков, появата на App Store предизвика революция в екосистемата на комуникациите. Например, през януари 2017 година App Store предлага над 2,2 милиона приложения, а от стартирането на магазина през 2008 година от него, от App Store, са били изтеглени 130 милиарда пъти различни приложения, което, разбира се, се заплаща добре. Към 2016 година разработчиците на приложения са спечелили от App Store близо 50 милиарда долара. Две думи за времето сега. През нощта ще бъде ясно и почти тихо. Утре ще бъде слънчево. В следобедните часове ще има временни увеличения на облачността, но само на отделни места в планинските райони ще превали и ще прегърми. Ще духа слаб северо-западен вятър. Максималните температури 28-33 градуса. Ето и онлайн информацията за състоянието на чистотата на въздуха в София от сайта airsofia.info. Забелязвате, че започват да се завръщат показатели на замърсяване на въздуха в София, което се дължи на отслабването на вятъра и липсата на мерки, които да донесат, да доведат до качествено решаване на този проблем. Защото просто се връща така наречената инверсия.